репетиция. Работим здраво за лайфа. До сега Биг Мама беше на сцената. Това не е нейният реквизит. Значи тук трябва да гледате насам. Вие. Веднага и другите трябва да гледат. Да. Това е ясно. Виждате, тя вече е много изнервена тук. Не е само да репетираме, но и ние трябва да чакаме 10 часа тук, за да направим репетиция. Това измаря повече, отколкото да репетираме всъщност. Криси! Gotta kiss yourself. You're so pretty. Who's that pretty boy over there? Oh, that's you. Yes, I'm pretty right now. Yeah. Good. I look. Oh shit, I look good. Hot damn. Здравейте, скъпи приятели! Ние сме Салют и сме на Здравейте, постановъчната репетиция на X Factor. И докато дойде нашия ред, гледаме и се наслаждаваме на всички участници, които са на сцената и много се забавляваме на всичко, което се случва тук. Здравейте всички, сега сме в бекстейджа на X Factor. Много яко тук, сега ще ви закарам на сцената. Вече съм пял на тази сцена на първия лайв и беше много яко. Първия концерт, всички както треперехме, така се обичахме, нали? Там прегръщаме се, обаче такива са всичките така треперихме си бая. Да. На втория концерт ние искаме да ви много интересно. Да, ще правим Хелоуин. Ще има много horror moments. Нашите прекрасни водещи. Те са с температура в момента, но въпреки това... Просто изглеждаме без грип. Да. Днеска никой от участниците не очаква нищо добро. Здравейте ви, Бог в момента. Ще ви вкарам в бекстейджа, за да видите какво се случва преди втория лайв. Steve, look at the camera. I look scary. I know that. Say hello to V-Box. V-Box. Peace. Peace, man. Hello! It's me! Дами и господа, Дарина Йотова! Кажи нещо за зрителите на V-Box. Как се чувстваш преди сцена? Притеснява се много. Защо си притеснена? Защото трябва да се представя добре. Как сте? Добре сме. Трио Парадайс. Какво ще кажете за зрителите на V-Box преди да излезете на сцена? Късмет на нас. Не! Ако искате да разберете какво се случва в бекстейджа на X Factor и да разберете повече за шоуто, Гледайте нашият канал в V-Box 7.